Здравейте! Днес ще открием една от най-известните лечебни растения – розмарина. Билка. Ще ви покажем как се използва в кухнята, как да приготвите чай от него, как традиционно се прилага за коса и на какво да обърнете внимание. Хайде да започваме! Розмаринът расте по Средиземноморието и от векове е част от кухнята и народните практики. Листата му съдържат етерични масла и антиоксиданти, които му придават уникален аромат. В древността е използван не само за храна, но и в ритуали и обичаи. Един от най-популярните начини за използване на розмарина е като чай. Рецептата е много проста. Сварете една чаша вода и добавете 1-2 чайни лъжички сух розмарин. Оставете да ври 3-5 минути, след това прецедете. И готово, имате топъл ароматен чай. Розмаринът е чудесна подправка в кухнята. Можете да сложите няколко стръка в зехтин и да получите ароматно олио. Също така е подходящ за салати, печено месо или зеленчуци. Някои хора дори го използват вместо сол, за да намалят консумацията й. Розмаринът традиционно се използва и за грижа за косата. Можете да добавите приготвения чай в шампуана си или да изплакнете косата си с него. Това са народни практики, които се предават през поколенията. Розмаринът обикновено се счита за безопасен, но има случаи, в които трябва да се внимава. Бременни жени, кърмачки, малки деца и хора с хронични заболявания трябва да се консултират с лекар преди употреба. Винаги е важно да се търси професионален съвет. Вече знаете повече за розмарина. А вие за какво го използвате най-често? Споделете в коментарите. И не забравяйте да се абонирате за нашия канал, за да научавате още тайни от природата. До скоро!